Във връзка с събитията, които са били в България от комунистическия режим 1944-1989, политикът и публицист Стоян Райчевски представи книгата си, обхващаща този период по покана на община Карлово. Темата те първо ще продължава да се коментира и дискутира в нашето общество и въпреки, че в залата на общината в момента има толкова малко хора, тези, които ги няма, а съответно са били поканени, а и всички останали, които неглижират този въпрос, когато често отправят упреци към този или онзи от днешните управляващи, винаги трябва да имат предвид, че днешното състояние на България до голяма степен, не напълно, но до голяма степен, е такова благодарение именно на този период от българската ни история. И обясненията трябва да се търсят там. Защото и действащите лица днес на политическата сцена в България са възпитаници точно на този режим. В една или в друга степен тя няма как да мислят по друг начин. Авторът Стоян Райчевски сподели, че и днес истината за комунистическият режим много трудно си пробива път. Трудно си пробива път не защото има бариери, а защото ние като че ли нашето общество още не иска да се раздели с едно минало. То се е разделило в своя материален свят. Ние сме България вече страна членка на Европейския съюз, на НАТО. Ние сме в момента домакин на такъв голям форум, на съвета на Европейския съюз. Едва ли на столица на Обединена Европа. И би трябвало в точно такъв един период нашия глас, гласът на онези, които си искат да разкажат, че сме се разделили с онази епоха, която днес представяме в тази книга, звучи по-силно. А самите вие сте свидетели, а щом сте тук, значи проявявате интерес, сте свидетели какъв шум се вдигна само преди няколко седмици, когато се направи блед опит тази история да влезе в учебниците на нашите ученици, като учебна програма. Какъв шум се дигна от нашите опоненти, че се вършило нещо едва ли не ретроградно? Книгата първо се е появила на немски език, като част от по-голям проект, заедно с изложба за комунистическия режим. Изданието и преводът на български са станали с финансовата подкрепа на фондация Конрад Аденауер и фондация Европейска памет Волфила. В България под комунистическия режим 1944-1989 са разказани факти и събития, показани са фотоси и документи от този период. На представянето на книгата присъства и нейният редактор Фанна Коларова. Сред уважилите събитието бе и заместник-председателя на Общински съвет Карлово Анастасия Чолакова.